21 октомври, една седмица след повторно третиране с мравчина киселина. Последен преглед на пчелните семейства. Някои хора биха казали, че е късно вече за подробен преглед, но въпреки това ние ще го направим. Защото тези кошери ги отглеждаме по-скоро с изследователска цел. Целта на днешния преглед е да направим пълно описание на медовите запласи пита по пита. Пило най-вероятно няма вече в кошера. Десета рамка е преградна дъска. 11-та рамка по-скоро 9-та рамка. 9-та рамка има запечатан и незапечатан мед. Доста незапечатан мед. Колко? 2/3? 2/3. 2/3 мед. 2/3 мед. Записваме в дневник. Осма рамка. 2/3 мед. И тук 2/3 мед. Седма рамка. Вече чувствително се вижда намалелия брой пчели. И тук 2/3 мед. Сега по принцип би могъл да се стесни този кошер, ако има къде да се съхраняват питите с мед. Шеста. О, тук има пило даже. Има, да, и сега се излюпват тук. Но няма снесено, може би, още вече. Не, вече има и мъртво пило. И при това застудяване може да се случва. Затова по принцип стесняване на кошера може да се предприеме, за да могат по-лесно да поддържат температурата. Няма ли автоматично да се стесни? Те се събират на кълбо, но това записах 6 на втора. пчелите са доста спокойни. Тук има перга. Да. Перга и мед. Ето това може би е централната рамка на пчелното кълбо, защото тук има доста пчели. Виждаш горе-долу как са във формата на кълбо самите пчели. Тук има и малко пило. Да. Какво записа за тази рамка? На втора мета на 6-та перга.
Имаше малко. Има доста пиво. А има ли прясно или е... Не, запечатано има. И са доста за сезона. Бе. Да. Има перга, мед има доста. Това е, може би, централната. Да, може би това е централната. Тук се вижда пилото. Не. Може би онова е останало малко извън периферията на кълбото и затова са загинали там. Виж, има чашките. Това е нормално. Те си седат от пролетта, там от лятото. Има повече перга, има доста мед и не запечатан. Явно има приток на нектар от някъде все още. Да, виж колко много има. Да. Това цялата е всъщност пълна. Някой ако знае, нека каже от какво има октомври месец, трябва да се провери в книгите какво цъфти точно. То има и нещо друго, те може още в септември да са го събрали, но нарочно да не го запечатат. Не знам. Не така бе, ние не сме ги проверявали. Ей, тая е цялата банка. Имат стабилни запаси от мед тези пчели. Като количество пчели също са добре. А това е една шеста перга ли отбелязваш? Да. То е доста научка, но има индикация, че има и перга. Да. Тази цялата почти. Да. Това е 3/4 запечатано. Тази е половин строителна рамка. С търтевото пил, търтевите килийки отдолу. Да. Супер е толкова. Да, реално този кошер, следващия му отваряне ще бъде януари месец. Да. За да се провери къде е пчелното кълбо, въпреки че ние ще го следим и с сензорната система, която е отгоре, което улеснява доста работата. И ако забележим, че пчелите, например, стигнат до края на кошера, въпреки че при толкова много мед дори това няма да се случи, но ако случайно се случи, ще знаем, наблюдайки сензорите, и ще се намесим, като им доближим пита с мед близо до кълбото.
Днес времето е изключително благоприятно, над 25 градуса е температурата, така че може спокойно да се направи есенен преглед, без да това по някакъв начин да повлияе на пчелите негативно. Единственото е, че те си запечатали кошера с прополис, което ние в момента леко го нарушаваме тази запечатка, но не е фатално. Тук ми се струва, че може малко да ги приближиш още. Трябва да ги оставя, няма да ги стеснява. Да, сега ще ги оставим така, но по принцип пролетта е хубаво да ги стесним, защото това им помага за по-бързото развитие. Да, чрез тази сензорна система правим термокартата на пчелното семейство. От долната страна тук има монтирани температурни датчици. Да. В видеото ще ви сложим и всъщност реалната термокарта от днес вечерта, за да може да се ориентирате къде и какво ще се вижда. Тук виждате термокартината на пчелния кошер от същия ден вечерта. Ясно се вижда позицията на пчелното кълбо. То заема задната половина на втора, трета, четвърта, пета и шеста рамка. Доста мет има. Доста, да. Има и запеча. Сами виждате, че не е много лесно човек хем да записва, хем да прави преглед на кошера. И затова сме ви подготвили една изненада. Скоро ще облегчение за пчелари. Следващата рамка е 2/3 мет. От друга страна, записването на такъв подробен преглед на кошера е от съществено значение и би трябвало да се прави поне 2 пъти годишно. 2 основни прегледа годишно би трябвало всеки кошер да му се правят. Веднъж ранна пролет и веднъж преди зазимяването. Тук имаме Перга има доста. перга, бяла някаква, като гледам. Да. По-светла. Мет май нямаше 1/3 или колко? Щом тук има перга, може да се очаква, че пилото, ако има, може би е някъде тук до пергата.
Да, ето пило. Следи от пило. Не. Да, ето тук има повече. Ето и цариците. Тук колко метър? 1/3 метър и... Не. Четвърт, не помня. Значи това, което забелязваме при силните кошери, те в момента обръщат меда в пило. Заради топлото време. Затова ако имате силни кошери, които имат недостатъчно запаси с мед, е аларма да ги прегледате и евентуално да ги подхраните, ако е необходимо. Тези кошери имат мед достатъчно. Тук има и незапечатано пиво. Къде вдясно. Има яйца обаче. Има и такова. Това е. Цялото е тук да яйца и лар. Не се вижда. Не, защото светлината не пада хубаво в това. Нищо. Само внимавай като ги вадиш, защото леко като ги опреш в това и те почват да агресират. Тук няма никой. Малко перга и почти никакъв мед. Чакай, ние не записваме. Прави си още място. Тук има повече. Има една втора метр. Да, тук имаме право. Кошерите до сега бяха повече в дясната част погледната отпред кошера, а този е повече в лявата част, като че ли. Това е... Да. Това е много здраво. Доста мед има тук, да. Реално основното количество мед, което те ще консумират, ще бъде от февруари месец нататък, когато почва усиленото отглеждане на пило. До тогава консумират горе-долу по 1 килограм и малко на месец. Тоест ноември, декември, януари 3-4 килограма да изядат.
Да. Виждате, че записвайки, реално прегледа отнема двойно повече време. И голямо мазало. Да, е мазало, защото тефтерчето, химикалката, всичко става в прополис. Обаче от друга страна, ако не записва човек, няма да може да проследи зимата, какво се случва и няма да може да си направи план за пролетно действие. Сега една по една връщаме пчелите обратно. Пчелите вече са Малко ни ядоса. Да, малко се ядосаха, но не е прекалено много. Не агресират със сигурност. Чак толкова. Последната рамка. Трябва много внимателно, защото виж от края как се... Да. Сензор. Да. Тук се наложи да сменим самата сензорна рамка, защото дефектира старата. Все пак още сме в тестови период и доизчистваме някои недостатъци на дизайна. Много зависи от типа кошер, за да пасне добре самата сензорна рамка. В сравнение с предишния кошер виждаме доста по-голяма площ загрята от пчелите. Центърът на пчелното кълбо е изместен в дясната част на кошера. Пчелите заемат от 3 до 9 рамка. При външна температура от 7 градуса средната температура в кошера е 14 градуса. Кълбото е сравнително разпуснато и все още пчелите не са се скъстили една в друга. Най-високата измерена температура е на 6-та рамка и е 18,5 градуса. Там се намира и центърът на пчелното гнездо. Тази температура е в периферията на кълбото и е измерена на 19 октомври в 3 часа през нощта.